Перфекционист, професионалист, благ и емпатичен учител, прекрасен човек и жена, която е обичана и уважавана от множество преподаватели и поколения студенти и социолози. Главен асистент доктор Кискинова. Скромен знак, с който поне малко да благодарим на Донка за това, което е направил за всички нас. Съвсем неуверено влизам в залата, сядам на последния чин сам и просто очаквам нещо да се случи. И какво се случва всъщност? Вратата се отваря и влиза доктор Кискинова, с благ тон се представя и започва да ни разказва. Колеги, знам, че най-вероятно не голяма част от вас са математици, но с моя помощ ще се оправите. Доктор Кискинова, тази роза е за справедливостта и за добротата. Особено Донка Кискинова, защото с нея имахме по-така дълго взаимодействие и аз исках да разкажа през годините огромното впечатление, което ми направи нейната понеже през години се занимавам с изучаване на религии, любяща доброта. И наистина за всички тези години, ако има някой учител, по-скоро преподавател, който е бил в университета и ми направи много силно впечатление с неговия характер, аз не знам дали се раждаш с това или си го изграждаш през годините, но съм сигурен, че твоето сърце е огромно и съм много щастлив, че беше моят преподавател. Показателен случай, че срещу нас не стоеше просто отдаден на професията си, но и на призванието си преподавател, стоеше човек. Благодарим от името на всички студенти. Благодаря. Много ме трогнахте, благодаря на всички и аз през цялото време единственият смисъл на работата ми е била да остане нещо от нас във вас. Човек перпетум мобиле, харизматичен до непоносимост, непредсказуем до съвършенство, болезнено откровен, брилянтен изследовател и вдъхновяващ преподавател, професор Иван Чалъков. Че не всичко е било цветя и рози. Имали сме трудни, понякога критични моменти в работата и комуникацията, но така се раждат характерите и спомените, които са част от нас. И вижте колко бивши и настоящи негови студенти и докторанти сме тук, за да му дадем заслуженото признание. Благодаря ви, професор Чалъков, че бях част от вашата школа. Имате невероятен късмет, че сте имали тези двама човека за преподаватели и да работите с тях. И Иван е наистина един от малкото хора в България, които създадоха школа след себе си от социолози. Това е за мен най-голямото постижение, че толкова млади хора успя да ги запали за наука. Аз идвам сега от 7-ми клас и мога да кажа, в едно училище съм, да, и мога да кажа, че много често учениците ми казват: господине, тук що не разбрахме какво ви казахте. И това го дължа на професор Чалъков. И творческа дейност, идва Иван и го надраска. И вика: забравете какво четете в книгите, слушайте какво ви говорят актьорите, защото бях направили вече сумата му интервюта с много хора и така нататък. Вика: четете интервютата и по тях направете въпросника. Вика: забравете това, да сте учили до сега. То определено за мен, мисля не само за мен, поне средно европейско ниво, преподавател. Впоследствие, разбира се, започнах и магистратурата и докторат, който не съм завършил, за което му се извинявам.
И аз съжалявам, а трябва да завършим. За мен той си беше Иван, като колеги, съмишленици бих казал. Бързо някакси границата между нас се преодолява, ставахме близки, дори бих казал и семейни приятели. Чалъков, иноватор, който изпревара в тенденциите в развитието на обществото, на науката, на страната като цяло. Ама аз очаквах нещо да се говори за компютри и такива неща. Те бяха модерни на времето. И по време на втората или третата лекция изведнъж станах едва ли не да му се карам, защо не се говори за компютри. И човека ме успокои, че втория семестър ще се говори за тогава, когато са за технологиите. И след като поспорих с него, на изпит отидох с голям страх. Викам си, сега двойката ми е сигурна, т.е. дето поспорих с него, но изкарах шестица за моя изненада. При всички случаи Кискинова и Чалъков ще бъдат много трудозаменими. И двамата тежки бикаджи, хора с изключителна енергия наистина. Искам изключително много да благодаря на професор Чалъков за неговата съпричастност, подкрепа и да му пожелая да бъде все така успешен и да продължи да мотивира всички млади хора. Благодаря ви. И когато в трети курс трябваше да отидам на практика, започна да питам, нали, къде ще бъде, какво ще бъде. Професор Чалъков каза, мен ми се ще да е нещо интересно, но не е интересно само на студентите, да е интересно и за мен. Нещо ново. Тогава аз, тъй като съм от Смолянския край, ми предложи да отидем там в обсерваторията на Рожен. Ето ни на първата снимка. И от тогава, нали, това се превърна вече в тенденциозно като посещения там. Пазя незабравими спомени от лятната практика с доцент Иван Чалъков. Той успя да ни покаже практическото лице на социологията и ни мотивира да мислим критично и да прилагаме наученото по време на лекции в университета като инструмент за анализ и оценка на реалността. Знания, които трябва да кажем и помагат и до днес в живота. Не мога да бъда с вас в залата, но това далеч не означава, че в мислите и емоционално не съм с вас. От вас съм научила много, не само по отношение на учебния материал, и се гордея, че сте ми преподавали. Пожелавам ви да бъдете много щастлив, да прекарате много хубави мигове със своето семейство и никога не забравяйте колко много означавате за нас. За науката, за истинския учен, такова нещо като пенсиониране няма. Много благодаря. Това ни е първият випуск, да? И ще бе дата практика. За професор Чалъков не знам дали ще ми стигнат думите да ги изразя. И аз му благодаря. Не са нужни много думи, за да кажеш на някой човек, че има специално място в сърцето ти. И благодаря за възможността да присъствам тук и да го покажа и пред аудитория. По-важното е, че аз всъщност намерих нещо много ценно, моята съпруга. Това искам да изкажа най-големите благодарности на професор Чалъков и на доцент Митев. Без вас аз нямаше да имам най-ценното в моя живот. Благодаря. Какво да кажа? На 20 години, 27 години.